Вините. Сега, през януари 2024 година България отбелязва рекорден внос на електроенергия, 40% спад пък в производството на ток от ТЕЦ и 200% увеличение в производството от соларни източници. Според енергийните специалисти, предизвикателството в случая енергийната ни система да балансира между надеждността, достъпната цена и устойчивостта, докато се стреми към намаляването на вредните емисии и покриването на екологичните изисквания. В петък в предаването вече ви представихме изследването на Greenpeace за ефекта от работата на тецовете върху здравето ни. Според него, бърз отказ от въглища в България ще спаси 3600 живота на Балканите. Показахме обаче и гледната точка на производителите на енергия от въглища. Нека да си припомним. Но абсолютно не можем да приемем тези данни. Считаме, че същите са напълно спекулативни. Считаме също така, че ако трябва да се спекулира по тази тема, с много по-голяма така степен на достоверност бихме казали, че ако бързо се закрият въглищните електроцентрали, това ще доведе неминуемо до енергийна бедност, която вероятно ще отнеме много повече животи. Тази графика показва разпространението на замърсяване с ултрафинни прахови частици, които са един вид от замърсителите от въглищните централи за 2023 година. Това е взети са средните стойности за 2023 година. Като се вижда на графиката, че замърсяването излиза извън границите на България и засяга и територии и общности, включително в Северна Гърция. Замърсяването стига чак до Атина, в Турция, Северна Македония и Сърбия. И така, влизам в разговор тук в студиото заедно с моите гости, икономистът Кузман Илиев и Тодор Тодоров, екологично сдружение за земята и член на Комисията за енергиен преход към Министерския съвет. Здравейте, господа! Здравейте! И по тази тема си имаме два погледа. Едната е на еколозите, за замърсяването, за човешкото здраве. От другата страна са обаче ръководствата на тецовете, работниците там, които се тревожат, че сега изведнъж ще останат без работа, няма как да хранят семействата си и така нататък. Има ли някаква златна среда да не се сблъскват хората, а държавата да поеме по някакъв друг механизъм, по който хем да се запазят работните места, хем да ни е сигурна енергията, хем и да сме здрави, т.е. да няма прекомерно замърсяване? Или всичко звучи много илюзорно и прекрасно? Господин Илиев, усмихвате се. Тя по-скоро често държавата ги сблъсква тези гледни точки. То тя е големия виновник. То политиката е виновна тук, защото между другото, това, което изредихте в статистиката, ние имаме и рекордно ниско производство на електроенергия с 16% спада на годишна основа за януари. Това показва всъщност, че има опасност за нашата в някакъв смисъл енергийна сигурност, икономика. Тези неща са важни. Разбира се, че трябва да има един крехък баланс между здравето, между индустрията и между това да се все пак да се направи някаква трансформация. Само че въпросът е да има ясна визия за нея и тази трансформация да се случва като използваш наличните възможности, въглища, нефт, газ. В случая повече газ залагаш на новото в Маришкия басейн. Въглищата постепенно използваш техния капацитет, но вкарваш газово-водородни централи. Полека-лека. Мислиш в тази посока. Имаш визия на къде вървиш. А не, просто спираш, махаш ги или правиш едни въглеродни квоти, които сега всички казват, ама тя цената им е паднала. Спрямо кое? Спрямо сиренето. Ние економистите така казваме, спрямо какво е паднала? Защото в супер конкурентно поле на производството на електроенергия, при гърците, които имат страхотен вятър и слънце, при румънци и турци, които нямат проблем да имат ядрени централи, се развиват и не са и в Европейския съюз турците и не плащат тези квоти. Ами при теб това е убийство. Ти си удриш твоят собствен ресурс, въглищата, който ти подсигурява половината от енергетиката, вече става все по-малко, защото ние произвеждаме все по-малко електричество и все повече, нали, се радваме, че ВЕИ-тата са нараснали. Но ставаме много икономически, енергийно зависими от съседи, които са непредсказуеми. Турците непредсказуеми, предстои една електрификация. Тук в региона нашите съседи не се знае много по-скоро. Как го правят другите? Как го правят Германия и Полша? Защото там знам, че работят тецовете в някакъв по-различен алгоритъм, обаче не може ли ние да го направим също? Заповядайте, да, време е да се присъедините към разговора. Да, първо искам да кажа, че за Земята, освен че е природозащитна организация, тя е основана края на 95-та година и като организация, която има основна дейност в по отношение на енергийната трансформация. Така. Тук, понеже казахме за еколози, аргументите в случая, те не са екологични само, по-скоро
икономически. Тоест, пазара измества въглищата индустрия по причини, които са ясни, преди малко ги казахте, по-евтино е да се внася ток от производството на Марица Изток. И това нещо е вследствие на късогледството на политиците години наред, които са лишени от визия, имат много нисък хоризонт и години наред, като се зададат изборите, ходят в Стара Загора и обясняват как не, ние тук ще запазим вашите работни места и въглищата ще бъдат използвани до края на света. Най-тъжното е, че имаме поредица от решения на парламента, където участваха всички парламентарни групи, които обещаваха по същия начин запазване на въглищната индустрия. Да, това го си спомняме. Че очакваме пари от Европейския дайте съюз. Дайте обаче фокуса на разговора, ми е любопитно на мен, можем ли без ТЕЦ-ове? Доколко енергийно устойчиви ще бъдем? Взимам повод от тезата на господин Илиев. Тоест да разсъждаваме в тази посока. Разбира се, че можем без ТЕЦ-ове, още повече, когато сме принудени да бъдем без тях, пак казвам икономически причини, не защото лошия Брюксел ни кара. И затова се върнах на тези години, защото пропуснатите години за енергиен преход, които бяха над 10 години, пропуснати с лъжливи обещания и с корупционни схеми, само да напомня, че в Марица Изток, в мините и ТЕЦа работят 3300 човека, а в двете така наречени американски централи работят по 450. Тоест тук имаме един абсолютно раздут щат на хора, които не се знае какво работят и защо получават тези пари. И там отдавна плаче за реформи. Също така, трябва да отбележим, че тази теза от крайно време, която беше на президента Гоце Първанов, как България е център на Балканите и енергийно сърце, няма нищо общо. Добре. Няма лошо, само да кажа, няма лошо да се внася ток. България не е изолиран остров. България е част от така да, въпросът е, не трябва да имаме наши източници енергийни. То трябва това да е... имаме наши източници. Господин Илиев. Вижте, за съжаление. Казвам го за съжаление. Ние вече не вземам нито една позиция, само правя уточнението. Говорим питам сега, се, да. Осъждаме, нали? Това е диалог и дебат. Живеем във време, в което не говорим за енергийна диверсификация, за енергийна сигурност. Защото се оказа, че ако нямаш собствени енергоресурси, собствени енергийни източници и развити инструменти, с които ти да захранваш твоята икономика, ти имаш голям проблем за това, че зависиш от геополитиката. Това е първо. Второ, да се каже, че пазара наказва въглищата е абсурдно. Защото вие имате невероятни субсидии, наляти в вейтата, в слънцето, в соларите, в перките. Имате данъчни привилегии най-различни. А срещу другото имате квоти, които са практически данък, които наказват производството на електроенергия от въглища. Това е целенасочена политика на Европейската комисия. Началото бяха на по 5 евро, в един момент стигаха до 100, пада до 30, обаче вие виждате ли, там има изключително непредсказуемост. Много е скъпо да произвеждаш от въглища. Оказва се, че дори една Германия оценява какво нещо е да имаш този ресурс. Когато спре вятъра и слънцето и се появят облаци, нямаш достатъчно батерии, тъй като там африканските дечица не са извадили достатъчно минерали от Африка, за да направим батериите, с които тук си караме електричките, защото сме много загрижени за света. В един момент се оказва, че ти трябва да имаш наистина базови мощности, една енергия, която да е устойчива, да е прогнозируема, да е стабилна, за да имаш цивилизация, за да имаш болници, защото ако в болницата изгасне тока или има проблем с електропреносната мрежа от толкова много веита, кой ще обяснява като спрат ковьозите? Това в Африка се вижда редовно, пък и може да стане, не дай си Боже, и тук, защото сме се засилили. Не дай си Боже. Какъв е алгоритъма на Германия и Полша? Не е добър на германците. Не е ще ви кажа, не е добър на германците. Как работят ТЕЦ-овете там? На германците не е добър алгоритъм, защото те си затвориха ядрената енергетика. Това е, не знам зелените какво ще кажа, но това е една беземисионна. Тя, въглеродни емисии там няма. Практически би трябвало да са съгласни. Те са против нея също. Германците се превърнаха в един икономически средняк от топ-лидер в света като моторна индустрията. Сега бизнеса бяга в Съединените американски щати, защото там успяват да ги привлекат и ги приемат. Това не е добре. Колкото по-богат си, толкова по-добре вкарваш новите технологии. И водорода, и биомасата, и газовите централи. Погледнете в България, говорим за корупция и корупционен нацик. В плана за възстановяване и устойчивост, газовите централи, които са преходното, краткосрочно преходното в Маришкия басейн на въглищата, там ги няма. Залагат се на нещо много футуристично, водород. Тоест да не стане изведнъж, че там се раздават едни грантове еднократни на някакви хора, които са близко до политиката, които ще си вземат парите, а Маришкия басейн след 10 години Старозагорско ще е бедно. И хората ще бягат в София и в Пловдив, защото виждате каква е регионално, как регионално се получава. Господин Тодоров, има ли все пак нещо, в което сте на едно мнение тук с господин Илиев? Не, няма как да има, защото
ядрената енергетика абсолютно излишна за България, защото след 10-15 години, когато нещо бъде построено срещу над 30 милиарда долара, тя ще е абсолютно ненужна. Има се предвид повишената енергийна ефективност, намаляването на населението. Тези така фантасмагории, как ще се увеличава търсенето на енергия, това не е адекватно според ситуацията, която наблюдавам в момента, която очакваме. Тоест ние очакваме намаляване на населението, намаляване на консумацията, повишаване на енергийната ефективност, повишаване на дела на ВЕИ в домакинствата. Това е много важно. Ето това е енергийната независимост реалната. Когато отделното домакинство може да произвежда енергия за себе си и съответно и да връща, да продава обратно в мрежата. И това са всъщност достъпните неща. Всички тези водороди, атомни централи, това са отново мегапроекти, енергийни мегапроекти, които в България винаги са корупционни. Няма никаква нужда от водородна долина в Марица Исток, защото има възможност да се направи индустриална зона, както примерно, само една идея казвам, както е Пловдивската индустриална зона, и там да има работни места, да не достигат работните места. В Пловдивско не достигат работните места на индустриалната зона, а не да останат хора на улицата. Алармистският подход, как ще умрем, всичките ще бъдем на тъмно и студено, това вече го знаем от времето на Румен Овчаров, когато обясняваха как до 2010-та България, ако няма белене, всичко ще бъде тъмно и студено. Знаеме го от синдикатите и бизнеса преди 2 години, когато казаха, че Газпром като спре газа, индустрията умира и ние седим. Тоест, тогава тецовете мани спасиха в някакъв смисъл. Точно така. Тогава тецовете имаха много важна роля, защото тази агресията на Путин всъщност повдигна изключително много цената на газа, защото го спря. Въпросът е, значи ги имат смисъл в някаква ситуация. Има смисъл те да бъдат като резерв. Ние не искаме да бъдат запалени. Финални думи. Това, което господина каза, то се сблъска с реалността. Не се и казва, че до 2050 година ще сме 4 милиона. Аз питам, дали хората мислим, че ще намаляват или правим така, че те намаляват? Заради това, че няма перспектива? Заради това, че няма икономика. А икономиката зависи изключително от енергетиката, от възможността да имаш енергия по всяко време. Нали говорим за електрификация? Всичко ще е електричество в един момент. Искаме 2035-та, вече няма да има двигатели с вътрешно горене. За да имаш кола, ще трябва да има станция електрическа. Когато тръгнем да ходим на морето, ще се нареди цяла София на излизане от София в километрични задръствания, защото няма достатъчно произведено електричество, няма достатъчно станции. В един момент се оказва, че нямаме нужда от ток и да го затваряме направо, да го затваряме тази държава, защото така сме решили. Този разговор ще го продължим, тъй като времето ни изтече, има още какво да си кажем по темата, така че очаквайте следващата ни покана. Благодаря ви още веднъж. Уважаеми зрители, финала на твоя ден настъпва в този момент. Останете с програмата на Нова Нюс, следват новините.